Здравейте хора и добре дошли в канала на SmartphoneBG и в първият епизод на Smart Check. Сега може би се питате какво по дяволите е Smart Check. Ами това е една наша нова концепция, която ще качваме всеки петък, точно тук в канала на SmartphoneBG и в която ще разглеждаме най-новото в света на технологиите и главно в този на смартфоните. Ще разглеждаме най-топлите клюки и новини в технологичния свят. Това е G-Rex Venom Edition версия 3. Достъпна геймърска конфигурация без никакви компромиси. С опции за апгрейд и 3 години гаранция. Елай, избери G-Rex Venom Edition от Desktop BG. Нека направо се гмурнем в първата тема, която съм ви подготвил. В момента е едва месец април, а вече в интернет изтече доста информация, свързана с iPhone 16, който ще излезе в септември месец. На тази снимка се виждат дъмите на iPhone 16, 16 Pro, 16 Plus и 16 Pro Max, като тези дъмите се изпращат от Apple на производители на кейсове, за да могат да се подготвят с производството преди да са излезнали самите телефони. И всяка година, благодарение на тези дъмите, разбираме как точно ще изглеждат телефоните преди те да са излезнали. Първото интересно нещо, което забелязваме от тези дъмита, е този нов странен камера модул на обикновените iPhone 16, именно iPhone 16 и iPhone 16 Plus. Той наподобява на камера модула на iPhone 11 Pro, ако не се лъжа. Размерите на тези метални дъмита подсказват, че размерите на истинските iPhone, когато излезнат септември месец, ще са с абсолютно същите размери като миналогодишните от 15-та серия. Така че промяна в големината на тези телефони няма да има. На тези снимки виждаме, че дори при базовите iPhone 16 ще получим Action бутона, който получихме при iPhone 15 Pro и Pro Max миналата година, което означава, че Mute Switch-а ще е тотално ликвидиран тази година. А на тази снимка виждаме някакъв нов бутон, който е изкочил от дясната страна на тези телефони и който се намира под бутона за събуждане. Това е този нов Capture бутон, който най-вероятно ще видим в новата 16-та серия iPhone от Apple. Основната цел на този бутон ще е да правим снимки с него, както се подразбира от името. Аз имам една идея, че този бутон може да се използва нещо като онзи Bixby бутон, ако си спомняте, който излезе с Samsung Galaxy S8. Това си го мисля, защото при новите iPhone 16 задължително ще видим адски много функции, свързани с изкуствен интелект, и Siri също ще бъде много подобрена. И се чудя дали този бутон няма да активира някакъв voice асистент или пък нещо такова. Ето тук имаме още ликове на новите iPhone, като тук вече имаме цял чертеж на новия iPhone 16 Pro. И веднага от този чертеж можем да видим, че в предната част отново ще получим динамичен остров и камера модула на гърба ще е почти със същите размери. И ето тук отново виждаме и този Capture бутон, за който си говорихме преди малко. Освен ликове на новите iPhone, започнаха да изкачат ликове и на новата операционна система на Apple, iOS 18, която ще бъде заредена на тези телефони. Тя ще бъде обявена от Apple този юни на WWDC евента им. Говори се, че новия апдейт на iOS ще е доста грандиозен и ще промени много начина, по който изглежда самата операционна система, и също така ще бъдат добавени много нови и интересни функции. Най-вероятно iOS 18 ще се насочи повече към изглеждането на Vision OS, който идва с Apple Vision Pro. От известно време в YouTube се навърта един клип, който предполага какви ще са новите функции и изглеждане на новия iOS 18. Викам направо да му направим една бърза реакция. Веднага от първия кадър се появява Тим Кук, за да ни каже, че това е новата генерация на iOS. Това между другото е готино. Ако можем наистина да си кастомизираме какво да прави бутончето, което в момента на локскрина на всички iPhone е бутона за фенерче, това ще е доста интересна функция. Тук предполагат, че даже ще можем да променим този, който е и отдясно, с който отваряме камерата. Това тотално не ми се вярва. Това между другото е много яка функция, да можем да изкарваме шорткъти директно от контрол центъра, като например да си увеличаваме и намаляваме брайтнеса. Това да ни седи директно на хомскрина на телефона. Това е много яко. А ако добавят нещо такова, да можем да си слагаме апликациите, където си искаме по хомскрина на iPhone, това ще е абсолютно скандално.
Това е яко също. Да има клипборд. Добре, много нови виджети, много нови, много нова хоумскрин кастомизация. Това е много интересна идея, но се съмнявам, че някога ще видим нещо подобно в тези телефони. А това са та, което също ще е много яко. Да, както споменах преди малко, ще видим много, адски много функции, свързани с изкуствен интелект, защото Apple вече изостават в тази сфера. Това, ако го видим, ще е абсолютен геймчейнджер. В канала имаме видео, в което говоря именно за Samsung DeX и за Motorola Ready 4. И точно на края на това видео споменавам как, ако Apple пуснат нещо такова, ще е абсолютно скандално и ще е много яко и някакви такива неща. Да, за това нещо почти не се говори, изобщо не е навлязло в ежедневието на хората, а според мен е нещо, което след време всички телефони ще могат и нещо, което почти всички хора ще използват. Искам само да спомена, че нямам търпение Apple да пуснат тяхната версия. И тук в това видео го предполагат. Аз лично мисля, че е твърде оптимистично и че няма как да го получим с iOS 18, защото си мисля, че от Apple ще пуснат нещо такова, когато добавят M-чиповете в iPhone. И да, очаквам да видим iPhone някъде в бъдещето с M-чип. Имаме и още един лик, който ни показва, че ще получим и нов iPhone SE, който ще е четвъртото SE, което ще получим от Apple и то ще наподобява 14-та серия iPhone. Европа също така отново нанася тежък удар на Apple. Според европейските закони, потребителят трябва да има възможността сам да си избере какви да са му дефолт апликациите на телефона, като например дефолт приложение за снимки. Това означава, че някъде в бъдещето, дали близкото или далечното, ще трябва да имаме възможността да си изтрием галерията на iPhone-а и да си изтегнем Google Photos, което да направим дефолт галерията на iPhone-а си. What? What the f***? Последната новина, свързана с Apple, е, че към края на тази година има някакъв шанс да получим AirPods Lite, които ще са чисто нови, по-достъпни слушалки от Apple. От Motorola обявиха чисто новия си флагман Motorola Edge 50 Pro. Той бе обявен на 3 април на ивент в Нью Делхи, Индия. Този телефон ще дойде с 6,7-инчов 144 Hz дисплей с 10-битови цветове и извит PO-LED екран. Той ще поддържа HDR10+ и пикова яркост от 2000 нита. Също така ще имаме 50 мегапикселова селфи камера и 50 мегапикселов главен сензор на гърба. На гърба ще има още и 10 мегапикселова зум камера с 3 пъти оптичен зум. Също така и 13 мегапикселов ултраширок сензор. Motorola са избрали доста интересен дизайн за гърба на този телефон, като както виждаме имаме ето това плавно преминаване от гърба към камера модула. Този телефон ще дойде с платформа от Snapdragon 7 Gen 3 и опции с 8 и 12 гигабайта RAM. Като минимумът на сторич ще е 256 гигабайта, което е разбираемо за един флагман. От Noting също така се хвалят след този пост в Twitter, в който пишат, че са продали 60 000 бройки за първите 60 минути от началото на продажбата на новия им Noting Phone 2A. Също така си имаме нов първенец в продажбите на сгъваеми телефони и той е Huawei. Да, до сега Samsung беше на първо място по продажби на сгъваеми телефони в света, но от началото на тази година Huawei набраха скорост и сега вече виждаме, че те са ги надминали по продажби. Също така, 2 месеца след пускане на S24 серията на Samsung, тя е надминала тотално по продажби S23 серията, която се продава от повече от една година. Също така имаме ликове и за Galaxy Z Fold 6, в които се твърдят, че той ще е по-лек и по-тънък от своите предшественици. Също така се говори, че можем да получим и Samsung Galaxy Z Fold 6 Ultra, който ще е Ultimate сгъваемия телефон от Samsung. Нещо много интересно. iPhone 12-ката получава апгрейд на безжичното зареждане само с софтуерен апдейт. До сега тя беше лимитирана на 7,5 вата безжично зареждане, а в момента, само след един софтуерен апдейт, тя вече може да се зарежда с 15 вата безжично. Oppo Find X7 ще е първият телефон, който ще поддържа 5.5G.
за което аз имам видео в канала и може да отидете да го гледате. В мрежата също така изтече и това видео на новите автомобили на Xiaomi SU7 в различни цветове. И не знам за вас, обаче на мен много ми харесват. От Xiaomi също така са на път да счупят рекорда на Tesla за поставени заявки за автомобили, защото те вече имат 50 000 заявки за 27 дни за новия им автомобил SU7. И за финал една новина и от нас. В сайта на laptop.bg вече имаме няколко предложения на max out версии на едни от най-мощните лаптопи на пазара. Това са тунинговани от нас версии на тези лаптопи, от които е изтискан адски много перформанс. Очаквайте видео в канала на desktop.bg, в което ще получите още повече информация. И така, това беше първият епизод на Smart Check. Дано ви харесва тази наша нова концепция и пишете отдолу в коментарите все пак какво мислите. Очаквайте я всеки петък точно тук в канала на Smartphone.bg. Чао от мен и ще се видим пак в следващото видео.